възможен ли е вариант, при който COVID-19, да кажем, се завръща след време, след няколко месеца, в по-свирепа форма и да доведе до италиански или бразилски сценарии? Не. Да. Не, не допускам такъв вариант. Да. Не. Абсолютно не. Просто вирусът си върви, той си отслабва, интензивността на инфекциозността намалява, няма такава възможност. Каква възможност? Да се получи изведнъж, той да стане много инфекциозен и да стане изключително смъртоносен и с изключително тежко протичане. Това не го допускам. Има сериозни опасения, точно днес четох такава научна статия, че е възможно, според някои характеристики на вируса, той да придобие сезонен характер, както грипа. Предстои ни много, много тежка есен, защото някъде около средата на септември ще се появят първите хора с така наречените грипни симптоми или грипна симптоматика. Хората наричат грип всичко, което протича така с отпадналост, уморяемост, лека температура и така. Да, това е верно, разбира се, плюс малко смущение в дихателната система, но това, което мен ме притеснява е, че всеки един така наречен грип, човек, който идва с такива оплаквания, ще бъде непременно мислен и за COVID-19. Тоест, ние трябва от сега, това е най-важната задача в момента, да не се отпускаме да си почиваме, а да се замислим за това как ще направим диференциалната диагноза между грип и COVID от септември нататък. От септември до края на февруари, може би и до март. Защото това ще бъде всеки ден такова предизвикателство за всички, за спешната медицина, за спешните отделения, за бързата помощ, за отделенията в болницата, клиничните, всички отделения. Защото действително ние знаем, че това е времето, когато грипа е в така разгара си. Най-често грипа, ето миналата година имахме вълна от Б в края на епидемията и всичкото това като клинична симптоматика е същото или много близко до COVID-19.